Здравейте! Проведохме конструктивни разговори с представителите на аграрните производители. Стигнахме до предложения, които те ще представят на своите организации и ще продължи обсъждането. Всички предложения са свързани с бюджет, който можем да гарантираме, който бюджет се основава на преструктуриране на разходи от бюджета на Аграрното министерство и Фонд „Земеделие“. Това, което е важно да се уточни, е, че са разделени двата подотрасъла. Единият е свързан с зърнопроизводство, другият е свързан с мляко, месо, плодове, зеленчуци, мед, маслодайна роза, лозя. И в двата подсектора са предложени различни подходи, тъй като има особености. По отношение на зърнопроизводството искам ясно да кажа, че ще бъдат подпомогнати само от стопанства, които могат да докажат, че имат загуба за 2023 година. Това ще стане чрез подаване на декларации в НАП, срок до края на месец февруари, като е предложена една схема за подпомагане на губещите, която няма да влизам сега в технически обяснения, но представителите на този сектор ще се видят с техните организации, ще я разкажат и се надяваме да бъде приета, защото тя е разумна. По отношение на другия сектор, чрез преструктуриране на средства, които, обръщам внимание, не са за сметка на стратегическия план, са осигурени 150 милиона лева, които ще бъдат разпределени между, както казах, мляко, месо, плодове, зеленчуци и така нататък. Отново по формули, които изглеждат разумни и ще бъдат представени на съответните организации, така че да бъдат обсъдени, като тези 150 милиона лева са за срока до 30 юни, тъй като това е срока, в който е продължена на европейско ниво помощта, свързана с Украйна. Всички средства, за които говорим в момента, са в рамките на налични средства, чрез преструктуриране на бюджета. Отделно стана дума и за това, че има налични средства в Фонд „Земеделие“, с които могат да се вземат заеми, там където са необходими спешно оборотни средства. И отново да подчертая една разлика между двата подсектора. По отношение на зърнопроизводство ще се подпомагат само губещите. По отношение на другите подсектори, тъй като те много пострадаха през годините, трябва да бъдат възстановявани. Там говорим за разпределение на средства за всички стопанства, които се занимават с този тип дейност. Това е. Искате ли да добавите, колеги, нещо, преди да минем към въпроси? Господин Проданов, заповядайте. Здравейте от мен. Получихме предложенията на министър-председателя и на Министерски съвет относно исканията ни. Важно е да уточним, че тези искания не сме ги споделили с нашите организации. Тепърва предстои това обсъждане. Ще се случи тази вечер и до утрешния ден ще имаме резултат. Дали това, което се предлага, е приемливо за нас. Министерски съвет са се постарали относно анализите да проверят кой сектор е губещ, кой не, в какви размери. Така че има много какво да се говори. Важното, което трябва да се спомене също е относно законодателството, че имаме разбирателство, че трябва да се ускори процеса, така че предстоят сериозни разговори в нашите организации и резултатите най-вероятно утре ще ги споделим. Така, по отношение на законодателните инициативи бяха поставени срокове, които ще бъдат вписани в меморандума, който ще разпишем евентуално в следващите дни, ако има реално съглашение в тази посока. Промени. Защото те може би са по-съществени от тези две предложения за работещите на загуба и за тези 150 милиона лева. Значи в декларацията, която сме пуснали от Аграрната камара, има ясно описани кои законодателства искаме да работим. Това са Закона за собствеността и ползването на земеделските земи като
бърз и предстоящ, който в следващата седмица ще се обсъди в готов законопроект. Закон за арендата, закон за браншовите организации, закон за аграрната камара, закон за кооперативите, закон за търговията с храни. Общо взето списъка с законодателство е доста голям, обширен и обхваща много теми, всичките в нашия сектор, така че там предстои много работа и се надявам да направим едни добри промени, които да ни помогнат да не се налага повече да стигаме до това положение, да искаме средства. Сумата като бюджетна рамка в момента не е толкова важна, по-скоро е важен механизма, който ни се предлага, така че той първо трябва да бъде обсъден, бюджетната рамка, след това ние винаги предварително казахме, че за нас бюджетната рамка не е от абсолютно никакво значение, за нас е важно механизма, ставката и културите, които ще се подпомогнат, така че не мисля, че е редно да я коментирам. Господин премиер, може ли да уточните само, тъй като от производителите искаха 550 милиона допълнителна субсидия, да ни кажете всъщност вашите разчети в момента какво показват, каква е субсидията, която ще могат да получат и съответно производителите, ако могат да кажат дали те са съгласни с това, което предлагате? Значи, това, което каза господин Проданов, е много важно. Това, с което може да борави един премиер, са наличните средства в бюджета. Така че различни желания може да имат много различни хора. Това, което обсъдихме, и това беше съществена част от разговора, е, че ние имаме предложение, което е обосновано за подкрепа на тези, които са губещи. То има грижа специално за по-малките стопанства, но ако има губещи от по-големите също ще бъдат подкрепени. И това, което имаме, е гаранцията, че могат да влезат в тези бюджетни средства, които са налични. Затова нека да отидат, да се видят с организациите, да обяснят какъв е подхода и тогава ще... А какви са бюджетните средства, които са налични, които казвате? Това в момента не е важно. Това, което е важно, имаме ли смислен подход, който да подкрепя хората? Добре, бихте ли казали, има ли средства по плана за възстановяване и устойчивост, като някакви буфери в капиталовата програма или не знам, други европрограми, откъдето финансовия министър може да вземе и да даде? Това, което боравим в момента, са средства, които са преструктурирани от една страна в фонд земеделие, от друга страна в националния бюджет. А как ще се преценява кой зърнопроизводител е губещ, той ако може да докаже по какъв начин ще се изследват неговите документи, за да докаже, че е на загуба? Примерно има 1000 тона пшеница, които залежават в складовете, не може да пласира на пазара, не може да продаде и е на загуба, е задължнял към други контрагенти. Това ще се приема ли за загуба? Това, с което ще боравим, аз го казах, нека да го повторя ясно, това са декларациите, които се подават пред НАП за 2023 година. Това са годишните декларации за миналата година. По принцип, техният срок е по-дълъг. Това, което казваме, е, че който иска да кандидатства за помощта, отворена е възможността да се представят декларациите до 29 даже е тази година, февруари. Може да си представи декларацията в НАП и тя ще бъде използвана, когато трябва да се проверява дали е губещ или не е губещ. Има технологично как да се оформи, но това е условието. Само още един въпрос по темата. В момента виждаме колко много представители на бранша са зад вас, обаче има и едни други земеделски производители, които утре ще протестират пред Министерския съвет. Те настояват и имат политическо искане за оставката на министър Кирил Вътев. Вие искате ли оставката на министъра? Има ли мотиви, че не си е свършил достатъчно добре работата, за да има такива протести? И вие притеснявате ли се от подобно недоволство или не? Това, което беше важно в днешните разговори, е, че изобщо не сме обсъждали политически искания. Това, което обсъждахме, как да се подпомогнат тези земеделски производители, които наистина имат проблеми, и как да подпомогнем дългосрочното развитие на сектора, като успеем да подготвим промени в законите и закони, които отново от 10 години е имало нужда от тях, но никой не го е направил. Така че това, което аз поех като личен ангажимент, е, когато има концептуална готовност, когато има готови текстове на закони, да ги обсъдим заедно с тях и аз да поема политическия разговор, това беше единствения политически елемент, с лидерите на партиите, с другите заинтересовани министерства, които
участват в това обсъждане, така че да се опитаме да ги придвижим максимално бързо, а да не останат за бъдеще неопределено време, както се казва. И само още един въпрос по темата. Ако вашите членове са съгласни с това, за което сте разговаряли с премиера и с ресорния министър, остава ли протеста във вторник? Това кога ще го разберем? Тъй като се готвите за блокади в държавата. Точно така е. Ние имаме готовност за ефективни протестни действия. Затова казах, че хората са достатъчно ангажирани и в момента чакат резултат от днешната среща, за да можем да ги уведомим, да вземем решения по места. Всяка една организация има структури по места, трябва да се вземе решение. Утре в 11 часа имаме обявена пресконференция, на която ще споделим резултатите, решенията, които сме взели и всичко останало. Естествено, ако ние се съгласим на това, което ни се предлага, напълно нормално е да няма протести. Ако не се съгласим, естествено резултатът е ясен. Така че да, това, което коментирахме, че ако се съгласим с това, което ни се предлага, целта е утре да бъде изготвено споразумение с ясно разписани какво сме се разбрали по финансова част, по законодателна, по позициите на България и тези неща да бъдат разписани както от нас, така и от министър-председателя. И само последно, защо бранш изглежда разделен? Вие се срещате с управляващите, пък други ще протестират утре и те се отцепват от вас. Ние не сме отцепвали никой, както вие сами казахте, някой се е отцепил. Това, което наистина е важно, че утре има политически искания, към които ние към момента нямаме взето решение за такива и може би за това се е получило така. Господин премиер, ако позволите един въпрос, свързан с ротацията, вече ясно ли е какъв ресор ще заемете в кабинета Габриел вие, тъй като от вчера депутати от Продължаваме промяната Демократична България не отрекоха, че е възможно и да сте външен министър. Възможно ли е? Това, което казахме от самото начало на тези разговори с госпожа Габриел при подготовката на ротацията е, че ще обсъждаме с медиите, когато вече имаме готовност, списък, пълен, обсъден с лидерите на партии. Всичко друго биха били обикновени спекулации. Така че аз в момента няма да ви кажа нищо повече по този въпрос. Искам да обърна внимание, че утре заминават в командировка в Съединените щати министрите на финансите, енергетиката и икономиката. Аз ще остана тук, за да мога да подпишем меморандума, за да можем да довършим преговорите с аграрния сектор, така че ето отговарям на въпрос, който вероятно бяхте подготвили. Това същото пътуване ли е, за което се говореше през последната седмица и изминалата? И защо вие няма да участвате в това пътуване? Както обясних вече, няма как да замина за друга държава, която и да е била, и тук да се подготвя протест на зърнопроизводители или на аграрния сектор. Така че, за съжаление, съвпаднаха тези две събития. Господин премиер, бихте ли казали последно от тези трима ключови министри, какво точно ще обсъждат, договарят в Съединените щати? Всеки има какво да обсъжда, като се върнат, ще представят пред медиите какво са свършили и ще се отчитат пред Народното събрание. И все пак трябва да има предмет на тази командировка. Естествено, имат разговори на различни нива с различни техни партньори от другата страна. Примерно, в вторник има среща сутринта на енергийния министър с държавния секретар по енергетиката в Съединените щати. Но го давам само като пример. Благодаря. Хубава вечер.